Нека започваме. Благодаря ви много, че дойдохте. Знам, че сте, както проверихме преди началото на презентацията, знам, че всички сте много изморени. Беше дълъг ден. Тази година имаме голямо разнообразие на презентации на TuxCon. TuxCon се провежда за... Това е шестото издание на TuxCon. И колкото и да ни е срам да си признаем, до сега никога не е имало презентация за 3D принтери, въпреки че всички много обичаме 3D принтери. Затова трябва да благодарим на Велина, която се престраши и ще направи една, според мен, много интересна тема, която вълнува много хора. Освен това, в TuxCon, тъй като събитието е за open source, но не само за софтуер, също така и за хардуер, включително и за физически обекти, не само за електроника, се надяваме, че на следващите издания ще има още повече теми за 3D принтиране. Колко от вас са занимавали с 3D принтиране? Под една или друга форма? Добре? Малко. Значи можем да си поставим цел до година всички да сме се занимавали и да имаме повече презентации. И да имате принтери. Велина, да. Скромен подарък за твоето участие в TuxCon. Благодаря. Хайде сам снимаме сега така. Супер. Още веднъж, благодаря ви, че дойдохте. Благодаря нашите спонсори, че ни дават възможност да провеждаме тази конференция и на Техническия университет за това, че ни предоставя залите. Аплодисменти за Велина. Добре, тогава нека да започваме. Както искам само малко да се представя. Както казвам вече, казвам се Велина Илиева и съм завършила информатика и софтуерни технологии в Пловдивския университет. И в свободното си време обичам да се занимавам с 3D моделиране и сега отскоро и с 3D принтиране. И днес ще си говорим за как да си подготвим моделите за триизмерен печат. Преди да видим преди да пристъпим към същата част на нашата тема, първо трябва да видим какво представлява триизмерното принтиране, също така какви видове технологии има, с какви материали също така може да печатаме, къде се прилага 3D принтирането, с какъв софтуер може да използваме за моделиране. Освен това, вече ще видим и как се прави всъщност тази предпечатна подготовка на моделите, като разгледаме програмата на Ultimaker Cura 3D. Също така ще видим кои са етапите на работа при процеса на триизмерен печат, как работи самата програма, запознаване с нейната работна среда и навигация, панели с настройки и малко полезни съвети. Така, триизмерен печат, това е адитивен процес на изработване на пространствено твърд предмет с произволна форма, чрез последователно нанасене на слоеве от определен материал и технология на обработка, използващ триизмерен цифров модел, кодиран по определен начин в компютърен файл. Така. Имаме няколко вида технологии, но тук съм се спряла само на по-важните. Това са SLS, което е Selective Laser Sintering или селективно лазерно синтероване, FDM, което е Fused Deposition Modeling или още се нарича моделиране чрез отлагане на разтопен материал, и SLA, което е съкратено от стереолитография. Така, нека да видим какво представлява SLS. При SLS, при тази технология се използва силен лазер, който споява частици прахообразен материал, като например пластмаса, керамика или стъкло, в желаната от нас триизмерна форма. И тази технология е подходяща за принтирането на структурни части, обекти, изградени само от няколко слоя. И хубавото на тази технология е, че след като се използва прах, може този прах отново да го преизползваме при следващ печат. FDM, това е Fused Deposition Modeling, или още се нарича моделиран чрез отлагане на разтопен материал. И работи на принципа на подаване през дозатор, или още се нарича дюза, на разтопена консистенция от консуматива, нарича се филамент. И движението на дюзата в полето за принтиране формира текущия слой на проектирания физически обект. И нещо интересно за FDM, че той е измислен покрай пистолетите, с които се разтопява силикон. Всъщност оттам са взели идеята за тези силиконови пистолети. Така, и най-накрая стереолитографията. Тук слоевете на обекта се наслагват един по един с помощта на течна фотополимерна смола, която се намира във вана, и след това тя се втвърдява с помощта на ултравиолетов
лазер и лазера определя сеченията на обекта върху повърхността на течната смола. И излагането на ултравиолетовата лазерна светлина заздравява и втвърдява структурата, очертана върху смолата, и я закрепва към следващия слой. Така. Добре. Сега, нека да разгледаме кои са и видовете материали. В адитивното производство се използват, общо казвам, 6 типа материали. Като започнем от полимери през метали, бетон, керамика, хартия, да дори някои видове храна и даже с биопринтери може да се печатат и човешки тъкани. И обикновено материалите се произвеждат под формата на телена суровина или още се нарича филмент, както казах. Може също така да бъде в прахообразна форма или в течно състояние, което е смолата. И понеже, както казах, са много материалите и нямаме време да ги разгледаме всички, затова само съм избрала да поговорим малко за ABS и PLA. Така, PLA идва съкратено от полилактилна киселина, или още се нарича полилактит. Това е здрава органична пластмаса, която е създадена от царево шунишесте, но също така има и вариации с захарна тръстика и тапиока. Тя е биоразградима и издържа на температури до 60 градуса по Целзий, по-твърда от ABS, не се рони, но не е толкова гъвкава и качеството й се влошават, ако се оставим прекалено дълго на слънце. И е подходяща за изработване на функционални и концептуални модели и такива крайни продукти. А пък ABS идва съкратено от акрилонитрил бутадиен стирен. Това е здрава и гъвкава пластмаса, която издържа на температури до 100 градуса по Целзий, но трябва много да се внимава с нея, защото когато се отделя самия материал, при стапене се отделят отровни изпарения и не е хубаво принтера да бъде там, където примерно спим или се храним, трябва много да се внимава с ABS. И тя е подходяща за изработка на скобяеми елементи, резервни части и прототипи. Даже на мен ми отпечатаха от ABS една поставка за обици. Адиде, накъде? Добре, така. Сега, къде намира приложение триизмерния печат? Ами, така, в доста области, например в образованието, също така в производството, в автомобило и самолетостроенето, в архитектурата и строителството вече се печатат къщи с 3D принтери, но принтера не е, нали, малък 3D принтер, е цял робот, който отпечатва самата къща от бетон. Поставени са просто самите основи и работа върви покрай съответно, как да кажа, там, самите основи, които са поставени, нанася бетона слой по слой и така къщите се дигат много бързо за примерно някъде една седмица и нямат, интересно, че те нямат ръбове, ми са обли. Освен това, 3D принтирането набира така голяма скорост в медицината и в стоматологията, може да си отпечатаме зъби. Освен това, в България за първи път отпечатаха на триизмерен принтер ребро на пациент, 12-то плаващо ребро. И така доктор успя да спаси неговия живот. С помощта на компютърна томография правят снимка на гръдния кош и после на компютъра успяват да изградят наново проблемното ребро, след това с помощта на 3D принтера, с един специален материал, който, който как да кажа, е подходящ за... То не че е подходящ, ами... как да го кажа? Материалът просто така е направен, че не може да се отхвърля от човешкия организъм, се присажда и така живота на пациента е спасен. Освен това, сега наскоро разбрах, че в Тел Авив започнат да печатат и сърца и ги учат да се свиват и да се отпускат. И също така в хранителната индустрия има така известни приложения, може да си отпечатаме макарони, да речем, шоколад, палачинки, освен това има и отпечатани бисквити. И най-накрая в модата, разбира се, бижута, обувки, също Reebok започна да печатат обувки. Между другото, подметките им са от термопластичен полиуретан, който е много лек и
доста по-гъвкав и даже ще пуска такава серия с печатани обувки. Добре? Така, сега да ви разгледаме и какви софтуери за моделиране се предлагат. Ако искаме да създадем модели за триизмерен печат, се нуждаем от софтуера, с който да си ги измоделираме и то да запазва моделите в форматите STL или OBJ. И ако сме начинаещи и искаме да се занимаваме с това, обаче виждаме, че има прекалено много програми и не знаем към кога да се насочим, това за нас може да е доста объркващо. И затова ще видим една малка част от известните програми, които са и open source, някой де. Първо Blender, тя е чудесен избор за всеки начинаещ и приложението е безплатно и с отворен код, разбира се. И е богато на функции както за моделиране, така и за анимация. Това е повече от към артистичната гледна точка на 3D принтирането. TinkerCAD също е безплатна програма и тя работи в браузери, които пък поддържат WebGL. Има и програма за феновете на програмирането, OpenSCAD, което също е безплатно. И това е 3D компилатор, който е базиран на текстово описателен език и е подходящ за напреднали. И по-скоро е за, как да кажа, за инженери, за програмисти, не е толкова за артистични цели, колкото е за повече, за по-инженерни цели. И за хора, които биш да пишат код, разбира се. И безплатната алтернатива на ZBrush, това е Sculptris, която пък е за 3D скулптуриране. Разбира се, има и други, като SketchUp, което е на Google, и познати ли до болка на Autodesk програми Maya и Max, и различни такива. Общо взето за всеки има по нещо, зависи от целта, която искате да постигнете. Но и тези програми вършат страхотна работа, просто зависи какво точно искате да направите и да отпечатате на принтера. Така. Сега, за да може 3D принтера да отпечата желания от нас модел, е нужен и специален софтуер, с който да преведем формат, удобен за разчитане от принтера. И сега двете от най-известни програми за 3D, за предпечатна подготовка на 3D модели. Това са Cura и Slicer, обаче ние сега ще разгледаме Cura. Така, 12-13, добре. Така, какво представлява Cura 3D? Cura е безплатен софтуер с отворен код за подготовка на триизмерни модели за печат. На английски се нарича Slicing Software. И програмата взима модела и го разделя на слоеве, като създава файл с разширение G-Code. И това е кодът, който принтера може да разчете. И тази програма се поддържа от холандските производители на 3D принтери, Ultimaker, и тя е налична за всички видове операционни системи, Windows, Mac, Linux, съответно за Linux, има за Ubuntu, Fedora, OpenSUSE и Arch Linux. Така, сега да видим какви са етапите на работа при процеса на триизмерен печат. Първо, естествено, трябва модела, затова трябва да го измоделираме някакси, т.е. с помощта на всяка програма за 3D моделиране. Но, примерно сега, не всеки е добър в 3D моделирането и затова има сайтове като Thingiverse, който е на MakerBot, и U-Imagine, който се поддържа от Ultimaker, където може да си свалим свободно и напълно безплатно модели, които са в STL формат, са готови само да ги сложиш в програмата за предпечатна подготовка, се подготвят да се отпечатат. Също така, ако някой има и 3D скенер, може да се сканира някакъв обект, да го превърне в 3D модел и съответно да се го отпечата. Това също е вариант, който често се използва. След това, когато вече сме създали нашия модел, той трябва да бъде експортиран в подходящия формат, т.е. или STL, OBJ или 3MF. И най-накрая, разбира се, предпечатната подготовка или още го наричат слайсване. И STL и OBJ файловете, те се импортират в Cura и се подготвят за печат, като се запазват в G-Code формат. Така. Сега, как работи Cura? Cura превежда STL или OBJ или 3MF файловете в формат, който принтера разбира. 3D принтерите отпечатват слоевете един върху друг, за да построят триизмерния обект. И програмата взима модела и изчислява как слоевете ще
бъдат отпечатани върху повърхността и създава списък от инструкции, които принтера следва слой по слой. И всъщност самите инструкции се наричат G-code и този G-code е един текстов документ със същото разширение. И тук имаме една извадка всъщност от един G-code, който имам. Всъщност мисля, че имах някъде файл, не съм сигурна. Дали го извадих? Не, не съм. Добре, не, няма нищо. Това пак стига. Значи, Абе, къде си го направя да ми... А, от вюто, фулскрин. Добре, къде си фулскрин? А, добре, така. Значи, това са координатите на точките по хикс, къде трябва да отиде принтираща глава, съответно по Y. И накрая е, това е, за да може да... Всъщност е Z, нали, накъде да екструдва самия принтер и списъка е един така доста дълъг с такива инструкции, които принтера следва, за да създаде своя модел. Разбира се, този файл може да бъде преработен, няма проблеми, може да се направят допълнителни по-фини настройки, ако разбира се, разбирате от код. Така че няма проблеми, може да се прави такова нещо, но все още аз не съм го правила. Така. И сега вече стигаме и до запознаване с работната област на Кюра. Сега първо, когато отворим програмата, трябва да си добавим принтера. Затова сега тук ще отворя няколко... Така. Добре. Това... Вижда ли си? Да, трябва да се вижда. Така. Значи, когато отворим програмата си и искаме да си добавим принтер, отиваме в Settings Add Printer и ни излиза този прозорец. И съответно може да си добавим така всякакви принтери общо взето. На Ultimaker естествено седи на първо място. Също така в Others е един също доста дълъг списък от принтери, които са на пазара в момента, но ако нашия принтер го няма в нито един от тези списъци, може да го добавим и къстъм. Така. Също така, един момент. Така, когато отворим самата програма, ето това е нашата работна област. И тук виждате, че това е симулация, един вид на принтера, който сме добавили. В случая съм добавила Ultimaker, моят принтер. И това е нашия build plate. Също, всъщност върху този build plate ще се намират нашите модели. Тук ще се случва цялата работа в тази област. Трябва да внимаваме къде поставяме моделите си, защото ако са извън, примерно някъде тук отстрани, програмата няма да ги засече и ще изпише съобщение, че трябва да бъдат преместени в работната област. Така, файловете може да ги отваряме от файл Open или пък от ето този бутон. Пак също може да ги отваряме и да си ги импортираме. Така, навигацията става много лесно. С десния бутон на мишката въртим екрана. С средния бутон, който е roll-on, с него приближаваме и отдалечаваме зума. И съответно, ако натиснем пак средното копче, може да пановаме самата камера и да се движим по нея. Също имаме няколко режими на изглед. Момент само. Така, значи, когато импортираме модела, той изглежда така. Това е нашия Solid View, както сме го получили от 3D моделираща програма, така излиза и вътре в Кюра. Това е Solid View, така излизат по дефолт. Имаме, разбира се, X-Ray View. X-Ray View-то показва модела отвътре и отвън, така че ако има някакви вътрешни проблеми, като например някъде неправилно съединени точки или някъде има така нестабилности, да речем, изобщо всичко това излиза на модела, така че преди да почнем изобщо да го слайсваме, да може да се върнем обратно в 3D моделиращата програма и да може да ги поправим. Така, следващото е Layer Mode. Тук вече това е може би най-важният екран. Layer Mode или още може да го видите тук от превю. Тук се вижда всъщност как би излезнал модела, когато се отпечата
И тук ето този слайдър показва колко, от колко слоя се състои нашия модел. В случая са 213. Да, 213. И тук с слайдъра, когато даваме надолу, виждаме на всеки слой какво се случва и как се отпечатва. Така че, ако нещо се случва по средата на печатането, да може да видим къде има проблем. Съответно да го решим на време. Така. Също така, триизмерния обект може да го манипулираме и с познатите ни за всеки 3D моделиращ софтуер функции. Едното е транслация, т.е. преместване по X, по Y и по Z оста. Другото е мащабиране. Съответно, сега модела е намален на 50%. Аз, в принцип, винаги използвам процентите. Не пипам чак толкова тук, колкото тук. И така трябва много да внимавате Z на каква стойност, защото ако е прекалено малка и самия модел ще бъде много фин и ще се щупи по време на принт, няма да излезе. Затова хубаво е да е с една добра дебелина, за да може да излезе и с по-хубав обем. Така, и ротацията, разбира се, пак по всички оси, никакъв проблем, това е пълно тривиално. Също така, можем да мултиплицираме обекти. В случая тези бобини съм решила да ги мултиплицирам 6 пъти. Да, 6 пъти. И това става, когато натиснем десния бутон на мишката, изберем функцията Multiply Selected Model и програмата автоматично се ги разполага по самия build plate. Така. Добре, един момент само да видя по-нататък какво се случва. Така, добре, сега тук идваме и на панелите с настройки, но при това още нещо бях забравила да кажа. Така, значи когато сме готови вече и сме си привидно слайснали вече всичко, може да се запазим модела от Save файл. Значи, когато не си го слайснали, има един бутон Slice тук. Натискаме, когато вече е готово, той, самата програма ни казва, че това ще отнеме 3 часа и 49 минути. Ще изхъбим 12 грама от филамента, което е 1 метър и половина. И тук съответно дава и с какви материали ще се отпечата и такива други полезни спецификации. Така, сега да видим за настройките на принтера. Абе, какво се случва тук? Добре, явно няма. Така ще седим. Добре, значи имаме два вида настройки. Така, да. Имаме два вида настройки. Едните са препоръчителни, другите са персонализирани. Сега при препоръчителните, при тях имаме само три вида опции, които може да изберем. Layer Height, Infill Density и помощни части. Сега ще ги покажем и тях. Да, ето тук са. Така, значи Layer Height, това всъщност определя, да кажем, нашата резолюция. И правилото при Layer Height е следното. Значи, когато имаме по-голямата стойност, дава по-бърза скорост на печатане, обаче трябва да направим компромис с качеството. Съответно, ако слайдъра го дадем на по-малки стойност, примерно 0.6, да речем, принта ще бъде по-бавно отпечатан, но пък ще имаме по-добро качество на принта. Infill, това още се нарича пълнеж. И имаме няколко опции и за него. 0% означава, че отвътре ще е кух самия модел. Ако искам да направим някаква кутия, естествено няма да й даваме инфил. Ще даваме на 0% инфил. Между 10 и 40% означава, че моделът е сравнително лек. От 50 до 90 е вече малко почва така повече да се запълва. Ма средна запълненост, докато на 100% вече е най-така запълнен. И другите две неща са support и adhesion. Това е когато, ако имаме надвиснали части, да може да ги да накараме принтера да ги изгради, за да може да се отпечатат
и те, а не да паднат по време на принта. И adhesion, това е когато искаме да има по-добра, по-добра адхезия на модела с билдплейта, се изграждат допълнителни слоеве около модела. Това с малко сега ще видим какво представлява и него. Добре. И най-накрая се генерира G-code файла, като натиснем слайд бутона в долния десен ъгъл. Така, сега. Персонализираните настройки са много и тук съм решила да изкарам само най-важните, защото нямаме достатъчно време да ги разгледаме всичките. Print quality, това е преди малко, което видяхме. Layer height абсолютно също е. Няма да се повтарям. Следващото е low thickness и то настройва обща дебелина на външните стени. И тази стойност трябва да бъде цяло число, което е умножено по размера на дюзата на принтера. Например, ако тя е с размер 0,35 и дебелината на стената искаме да е 3 пъти по толкова, т.е. трябва да умножим 0,35 по 3 и получаваме 1,05 милиметра. Тогава принтера ще ни отпечата 3 стени с дебелина 0,35 милиметра. И съответно по-високите стойности, разбира се, създават по-здрав модел, а по-ниските стойности намаляват времето за отпечатване и употребения материал. Следващото е Infill Pattern и по подразбиране Cura отпечатва пълнеж по диагонал в формата на мрежа, или още това е Grid Pattern, малко ще го покажа. И това придава значителна здравина на модела, без да се изразходва прекалено много от филамента. И съответно Cura поддържа няколко различни вида пълнеж. Тук съм избрала само някои Grid, Lines, Triangles, Cubic и Tetrahedral, което е всъщност триизмерен пълнеж от пирамидални форми. Сега всеки Infill, той си има, различни преимущества. Но сега в пента няма много време, така че едва ли ще не стигне време за всички неща. Сега само ще ги покажа кое какво е. Ето това тук е Print Quality секцията на къстъм настройките. Ето тук имаме настройки на Layer Height, както и много други, които дори аз още не съм ги тествала. Следващото е Shell, това е точно за low thickness, колко да ни бъдат дебели стените. Така, Infill, ето тук дори има, даже в новата версия 4.0 са добавили още като Cross 3D жируит, по-ше това не знам. Така, и аз поначално си мислех, че Infill Pattern се използва просто е така, да имаш различни формички, докато печаташ, обаче не е така, има значение какъв е Infill Pattern на всяко. Сега, примерно, ако имаме някакви модели с плоски повърхности, тя добре е да използваме грид, защото грид му дава добра, основа. Обаче, ако имаме модели, които искаме да ги използваме за функционални, някакви машинни модели, да речем, искаме да използваме триизмерния инфил, който е Cube, Tetrahedral и така нататък. Да, Cube и Tetrahedral се използваха за машинни части. Сега за принципи да ще кажем. Принцип IDA, той контролира времето за отпечатване и качеството на печата. И тази настройка се отнася до скоростта, с която главата на принтера се движи по време на печат. Fan Speed, то контролира скоростта на въртене на охлаждащите вентилатори. И Cura позволява охлаждане по подразбиране, освен за първия слой. Значи първия слой не трябва да се охлажда, защото иначе се отлепя от повърхността и тогава принта няма как да се получи. Първия слой е най-важен. Той се прескача, тъй като няма да се позволят така за форсна добре. И всички останали слоеве обаче се отпечатват с включено охлаждане. И
следващото е Build Plate Adhesion. С помощта на тази настройка може да се избегне огъването на долните слоеве на модела и мисля, че тук даже имах един такъв пример. Ако искаш, можеш да го раздадеш на хората да видят какво означава да ти се огъне материала. Да, ето и тук имам разни, такива малко. Е, други огънати май нямам сякаш. Добре. Нека да разгледат хората. Така, значи огъването се получава, защото пластмасата свива прекалено много и модела се отделя от повърхността, като се огъва леко нагоре. И в Cure имаме три вида адхезия. Първият е скърт, който е само една линия, която се очертава около модела, просто за да знае принтера къде му е работната област. Брима, това е плоска област с дебелина един слой, която спомага за по-доброто прикрепване на първия слой. Даже го видяхме преди малко. Къде беше? Да, ето, значи, ето тази област, тук около котето, това се нарича брим. И първо тя ще се отпечата и след това нали, модела и по този начин няма да се отлепи долния слой. Тоест, как да кажа, брима не дава на модела да се отлепя, ами го държи здраво за повърхността. И другото е рафт. Сега ще видим и рафта къде го оставих обаче. Това ли беше? Да, това е рафт. А че рафт, това пак е вид, как да кажа, не като сапорт, ми вид адхезия, която е доста по-дебела от самия брим и той разпределя температурата равномерно. И по този начин отново не позволява да се отлепя модела и в случая това се използва за модели, които не са изцяло плоски на своята, в своята долна част. А това корабче не е печатано с брим, нито с рафт, обаче е печатано с сапорти. Сега ще видим какво представляват сапортите. Така, значи сапортите Cure може да накараме да генерира подпори за модели, които имат надвиснали части. И те се отбелязват в червено от програмата и показват кои области от модела са нестабилни. Сега ще го покажа и това. И тя предлага две опции за поставяне на подпори. Everywhere и Touch and Build Plate. При Everywhere програмата се опитва да построи опорните структури навсякъде, където е необходимо в целия модел. И за по-сложни модели е възможно те да бъдат изцяло покрити от подпори. А пък при Touch and Build Plate се създават подпори само под висящи области на модела, които са между него и печатната повърхност. Сега ще ви покажа как изглеждат. Не, секунда съм. Така, значи ето, тук Cure ми казва, ами тук имаш висящи части, това ще ги отбележа в червено. Тук имаш нужда от support. Добре, няма проблеми. И, не така, да, добре. Това е когато саппорта докосва билдплейта. Дори, не, всъщност не, това е целият, това е everywhere, да. Така, значи това е на настройка everywhere, където навсякъде, където има висящи части, Cure ще ни направи саппорт, а пък Touch and Build Plate. Да, само тук в долната част, обаче аз докато отпечатвах този кораб и по средата на принта ми паднаха подпорите, явно пак не съм направила нещо с това. Може да покажеш това корабче. Така. Добре. И друго имаме ли? Ага, да, това тук са support патърните. Значи, ето имаме в концентрични такива форуми, това грит е дефолтския патърн, който Cure използва. Lines, това е само в една посока диагонална. Triangle, това е така формата на триъгълни. Има и на зигзаг. И просто, аз не съм ги използвала сега, ще приема само Grid и Lines, само с тях съм работила, но по някое време трябва да пробвам и останалите. Така. И сега малко полезни съвети от мен за свързани с 3D принтирането. Първото е много важно нещо, което трябва да имаме предвид, като си вземаме принтер и да го поставим на място, което е стабилно и да не се клати. Също така трябва да е на равна повърхност. Иначе това е така, защото принтера докато работи, той все пак вибрира и
до някаква степен, той не че се мезди, но все пак има вибрации. Сега, нали, не искаме да го гоним с масата из къщи. Също така, много е важно да се нивелира и печатната повърхност и да се настрои разстоянието между нея и дюзата. Тоест не трябва да е нито прекалено далече, нито пък прекалено близко, защото се получават проблеми, момент само да покажа. Да, тук на тази подложка сега имаше прекалено, дюзата беше прекалено близо до печатната повърхност и се получиха дупки, така че ето може, това го подарявам между другото, това може да го разгледат хората. Да. Така, също така печатната повърхност трябва да бъде чиста. Винаги я почиствайте преди след всяко печатане. Също така за различни материали трябва да се регулира дюзата или съответно ако имате две дюзи пък и двете или печатната повърхност за съответния материал. Също така филаменти трябва да се поставят в пластмасови кутии, тъй като е възможно да абсорбират влагата от въздуха. Преди репринтирането е много важно първи отпечатан слой. Тук сега ви показах един пример как не трябва да ми изглежда първи отпечатан слой, обаче сега тук имаме ни по-хубави примерчета, където първи отпечатан слой, извинявай, че паща турмозя, изглежда добре. Да. Така. Отпечатали се... Той трябва да бъде здраво закъпен към подложката, без да има празни пространства, както в поставата за чаши, както видях. Там имаше дупки, а това е неприемливо. И най-накрая постпроцесинга. Може да използвате макетно ножче или пинцети, за да премахнете някакви несъвършенства по модела. И освен това, с финални штрихи може да използвате шкурка и кит, за да загладите неравностите по модела. И с акрилни бои накрая може да ги отсветите, ако съответно нямате принтер с две дюзи да печатате с няколко цвят. И да, това, ако имате някакви въпроси, се радвам да ви отговоря на тях. А, добре! Опитвали ли сте да използвате Aston Vaping и чували ли сте за тази техника? Не, не съм чувала. Може да разкажеш, разкажи си, няма проблеми. Не съм чувала и аз. Aston Vaping по принцип се използва най-вече за ABS, но може да се използва и за PLA. Това е когато сложите 3D принтера в чашка с Aston V пари. Да. Напоявате хартия и слагате за няколко секунди и Aston реагира с... Да. Първият слой се изглажда, но по този начин се губи и част от детайлността на модел. А това на каква подложка печаташ? Печатате в къщи? Не ли до подложката? Това е post-processing. Ага, ясно. Това е post-processing. Е, супер. Добре, това ще го имам предвид. Някой друг да има въпрос? Да, добре. Благодаря ви за презентацията. Аз имам въпрос. Да? Те всъщност са два. Да? Първият е, може ли с два различни продукта едновременно да се отпечата нещо? Примерно едното да бъде с... да кажем да ги направим 6 еднакви, обаче 3 от тях да ги направим с един материал, другите 3 с друг и едновременно да се смени в процеса на работа. Ами значи един модел може максимум с два отделни цвята да се направи. Всъщност, видяхте ли подложката за... Да, розовото, значи аз по принцип моят принтер е с една дюза и някак си трябва ръчно да сменям материалите, затова следя на кой слой почва да печата втората част от модела. Спирам го, изваждам филамента, след това вкарам следващия и очакам там да се стопи малко от материала и след това той си продължава да си печата и така също отпечатах 5 от тези подложки за чаш. Да. Добре, благодаря. Вторият ми въпрос е при завършване на процеса, какво трябва да се направи с машината? Някакъв вид почистване? Необходимо ли? По принцип аз почиствам биоплейта, защото е възможно сега да се замърси, да останат някакви остатъци от материала. Сега зависи и какъв материал се използва. Наистина, PLA много често работи, между другото, и само минавам така с една кърпа леко зачиствам. Трябва също така да се следят и тръбите, през които минава филамента и те трябва така
да се почистват. Има специален филамент за почистване, който се използва, но за момента аз още не съм го използвал. Надявам се, скоро да ми се налага. Да. Моля, само да ти подаря нещо. То заповядай. Благодаря. Още въпроси има ли? Съжаление, нямаме време за... Няма ли? Добре. Време за лайкото. Окей. Съжалявам, просто вече темата беше много интересна, но няма повече време за въпроси. Велина е тук, може да я питате в коридора. А сега ви приканвам всички да отидем в другата зала, къде ще има Lightning Talks. Това е формат, при който е изключително труден, изключително под напрежение за презентаторите, но изключително пък атрактивен, защото всеки има 5 минути, за да разкаже кратка история за проект, по който работи. Затова, моля ви, заповядайте в другата зала. И благодаря! Може да ме последвате и в съответно Thingiverse, Instagram и ArtStation.